Добър ден от Автосалон Cars Italy. Днес се включваме с поредната Шкода Октавия VRS, двойка дизел, 184 коня в много добро състояние. Колата е нов внос от Германия, без абсолютно никакви завлечки и с доста екстри. Останете с нас до края, за да я разгледаме. Цвета е бяла перла с пълен шалдов пакет, черни решетки, черни рейлинги, черни ласти по нея, 18 цолови лети джанти, оригинални VRS на Шкода. Нека да я разгледаме цялата отвънка. Колата работи безупречно. Абсолютно перфектно техническо и визуално състояние, без абсолютно никакви дръскотини по нея и каквито и да било проблеми. Както казах, автомобил разполага с доста екстри. Започваме с серво затваряне, отваряне на задния капак. Ето го и копчето. Перфектно багажно отделение. Налична задна щора. Абсолютно пълно сервизно оборудване. Както може да се види, автомобилът разполага и с теглич. Озвучението, разбира се, е Кантон. Най-висок клас за Шкода. Както казах, колата е доста екстрова за скоричка. Останете с нас до край, ще влезем и вътре да я разгледаме. Нека да обиколим първо отвънка. Доста красив автомобил. Много хубаво изглежда и на живо. Даже доста по-добре, отколкото и на видео. Разполагаме с биксенонови адаптивни светлини. Много бистри, чисти, хубави фарове. Амбиентна подсветка на фаровете, дневни светлини. Дистроник за следене на пътната дистанция. KLS система за безключово отваряне и затваряне на автомобил, както и стартиране на двигателя. Нека да погледнем отвътре. Разполагаме и с панорамен таван. Ето е отвътре. Колата наистина е в перфектно състояние. Без удрано, без износено по копчета. Много добро съчетание между кожа и карбон. С амбиентно осветление отдолу под карбона. Както виждате, музиката е Кантон. Ето го вътре и салона. В перфектно състояние. Без абсолютно никакви тапицерски намеси по него. Разполагаме и с черен таван, който допринася спортния дух на автомобила. Ето го автомобила и отвътре. Не мога да му изкарам километрите, но 225 000 км. Имаме Line Assist, Front Assist, спазване на носовата линия, управлението на дистроника, автоматични светлени, тъчскрин навигация с актуална карта за България. Както виждате, имаме VRS Mode, имаме подгряване на челното стъкло, подгряване на задното стъкло, KLS система, старт-стоп, CD Changer в жабката, допълнителни USB кабели, сервизни документи, хладилна жабка, кабел за мултимедията, Wi-Fi чарджер за мобилен телефон, DSG 7-степен автоматик. Както виждате, колата вътре е повече от перфектна. Допълнителен пакет за пушачи, който не е оригинален, къп холдери. Още едно помещение за вещи. Воланчето е в топ състояние. Имаме и CarPlay меню. Нека да го погледнем и отзад. Ето го автомобилчето и отзад. Същото перфектно състояние. Без забележки, без проблеми. Надписи VRS на седалките навсякъде. Къп холдери, скисак. Нека да погледнем и под предния капак какво се случва. Ето го, автомобил и отпред. Перфектен, без завалежки. Попаднението на капака в много добро състояние. Оригинални фарове, без удари, без чупено по тях. Двигателът работи повече от перфектно, без умасляване,
без странични звуци, чист хубав антифриз. Този автомобил можете да закупите и на лизинг от нас само срещу 30% първоначална вноска, без доказване на доходи, одобрен става за 10 минути, трябвате в рамките на днес автомобила, както можете да го купите и без първоначална вноска, но трябва да имате трудов договор в България и чисто кредитно минало. От екипа на Car City пожелаваме хубав, успешен ден и ви очакваме на огледи.